Пламена орхидея. От семейство, от кое семейство? От семейство орхидееви. Орхидееви. Не, от семейство отровна. Тя е отровна. Не е отровна. Хищни ли? Яде ли комари? По-далече от мен да не ме хапа и мен. Но е страхотен цвят. Значи те само комари, ти не си комар, нали? Много ли лава? Орхидея ли е това, Руж? Те много различни орхидея от орхидея, вече. Те ти ли? Самия дизайн за опаковката е невероятен. Да, то е... Това допълва, то не е само едно. На здраве. На здраве и на вас. Моля те да прави такива глупости с мобилност на този градус. На кой градус? 60 ударихте ли вече? Много ли прилича? Така ли? Вие по-тежко така искате да го раздавате, като... Ето, да. Изтанцувайте с... Напихте ли си? Защо? Веднъж на колко време? Как бе, орхидеите са капризни, аз ги знам. Не е капризна. Вижте колко е нежничко, снимай го това. Кое е нежно? Жълтичко, жълтото ми е любимия цвят. Жълтото е като слънчето. А зеленото? Трябва зеленото да ти е любимец. Това е любим цвят. Мислих, че е твоя. Ти защо ме излъга? Ти ме излъга. Чакай там. Ето, виж. Но сега не си ли какво е син била вам да го Ай, снимай там, като се настави. Чакай, аз оператор. Защо? А той да не ползва и английски и всеки ползва английски. Ама много си да знае френски и да... Освен съм ще се радваш. И беше добре на поле. Любо в момента философски разговор за езиците. Дай мръдни малко насам камерата. Я чакай аз да седна между тях. Иска да научи нещо повече. Сме толкова.